Готови ли са регионалният исторически музей, римските терми и Аладжа манастир да посрещнат сезона? Ще се превърне ли крепостта Кастрици в един от най-атрактивните туристически обекти в града и какво да очакваме от новият археологически сезон? Поне се надявам да научим отговор на всички тези въпроси от професор Валентин Плетньов, който е директор на регионалния исторически музей. Вече е в нашото студио. Добро утро! Добро утро! Христос Воскресе! Воистина Воскресе! Невиждан ръст на туристи се очаква този сезон. Готови ли са регионални исторически музеи, Аладжа манастир? Много хора го чуваме това нещо. Да. Се надявам да действително се окаже вярно, защото особено руските туристи, които се очакват основно, така се случи, че България се оказа много важна дестинация за тях. Надявам се, че тези туристи обаче ще проявят интереси към културното наследство. Що се отнася дали сме готови, тази година е много важна за нас, защото ще пробваме как един проект, който го правим вече с община Варна и кмета, вече стана 2 години, да направим така, че се формира един нов туристически маршрут в пешеходните зони на Варна, който най-грубо се казваше до сега римските терми на Одесос, който беше свързан, така идеята беше свързана с тая регата Толшипс, която беше организирана тогава и сега тази година пак отново, както е ясно, ще има през октомври. Най-после, след продължителен период от време, двата големи обекта, може би един от най-големите национални обекти, като площи, като размери и като запазеност, римските терми на Одесос и двата, малките и големите, се намират в своята среда, естествена, с нови посетителски центрове, с декоративното осветление, ефектното, с така реставрациите, които се извършиха, не напълно, но частична реставрация на най-застрашените места в обектите са в готовност. В момента, след една година, за съжаление, дълго време се трудно така осъществихме проекта, но пък се осъществи добре. Направихме най-после посетителски център на римските терми, защото досегашната барака, която беше там преди това, една тухлена барака, къщичка, тя всъщност незаконна и така нататък, но беше в много лоши хигиенични условия. Освен това, голяма проблем на всички туристически обекти, не само за Варна, за цяла България по принцип, голяма степен за Балканите е това, че като се отварят такива големи туристически обекти и като се очаква много голямо посещение, няма сервизните помещения. Така че сега римски терми и малките и големите си имат своите сервизни помещения за туристите, защото това е един много голям проблем. Както беше проблем, ако сте обърнали внимание на времето или тези, които се спомнят, Аладжа манастир, който нямаше сервизни помещения, беше много тежък проблема при тях. Сега в момента всичко е наред, но за съжаление пък там има други проблеми. Да, между другото Валери Кинов беше тук и сподели, да, че много. Да, слушах Валери Кинов, ние с него работим, точно това не е работата всъщност. Проблемът, да завърша с термите, на термите ще бъдат всъщност новия посетителски център с бюфета, с книжарницата, с самия информационен център, сервизните помещения за инвалиди, за така мъжки, женски, така нататък, новото осветление, подобреното осветление, което се прави от фирмата, спечелила конкурса за община Варна. Всъщност ще бъдат открити на 15 май. Неделя, като ще бъдат съпроводени с една много интересна програма. Като едновременно с това, откриването на този обект ще бъде и началото на варенския туристически сезон. Очакват се много гости. Официални гости. Открива се целият маршрут римски терми на Одесос. Като така за информация на гражданите на Варна и туристите, ще спомена, че сме поканили и община да поеме ангажимента. Поканили сме представителите на един от най-известните така римски атракциони в България, ентусиастите от първи италийски легион от град Свищов, които ще изнесат една програма с оригиналните неща, които те могат да изпълняват, униформите римските, така облеклото римското, храната римската и така нататък. Възстановка някаква. Възстановка ще има в двата обекта. Освен това ще има концерт и така. Надявам се, че вече този обект, като го открием, ще имаме така добро посещение и вече хората ще има по-голям интерес. Има един проблем обаче и трябва да го споделя, защото е много важен и това нещо в момента с общината работим и с пътна инфраструктура, защото направихме един много модерен център с едно площадно пространство пред римски терми, което автоматично, заедно с пешеходната алея, която се направи, заедно с алеята за велосипедисти, да не се оплаква никой сега във Варна, но там алеята за велосипедисти е широка, да, удобна, хубава алея. Но, за съжаление, улицата беше асфалтирана, но, за съжаление,
започна масово паркиране на тази площадка, която е предназначена за римските терми, въпреки няколкото забранителни знака. Сега се принуждаваме да поискаме от общината и от специалисти, които се занимават с този проблем, да сложим специални колчета, които да ограничават с паркирането, защото проблема стана още по-тежък, отколкото беше преди. И за съжаление, след като се извикаха няколко пъти паяци, които е предупредено, че на фреона се дига с паяк, се оказа, че голяма част от тези коли, значителна част от тези коли са от представители на службите. Представители на службите? Ами представители на близкото управление. Но така или иначе, това трябва да се вземе предвид и сега като сложим тези колчета. Освен това, там се превърне пияца на такситата, което е много неприятно. И те застават точно тези коли, дори паркират на самите алеи, на велосипедните алеи. Айде от друга страна, че там движението всеки не спазва еднопосочно движение, ще се движите едно също друго. Топките, които бяха ограничителните, започнаха да изчезват, така нататък, но това са проблеми, които самите граждани трябва да ги решат и начало от общината, защото както наши служители, които са там, трябва редовно да информират, въпреки че ги е страх да се обаждат на това, но това е голям проблем. Не стане проблем. Да спра с това проблем, но това се надявам, че до 15 това ще го решим. Аладжа манастир? Аладжа манастир се оказа, че след обследването, което се направи от Министерството, от представителите на Министерството на културата в Варна, от инспектората, и след направени конструктивни проучвания, се оказа, че действително над първото ниво на скалата, подхода към манастирската църква, големия храм, първото ниво на стълбищата, отгоре надвиснала една скала с значителна пукнатина, която ние не знаем дали ще падне, но не може да рискуваме да оставим така. Той ни обясни проблема. Той Кавалери Кимов, да, вероятно ви обяснил. Да. Идеята е, че сега в момента се разработва, поръчал съм и се работи в момента конструктор, разработва една конструктивна укрепване на стълбищната част с една клетка, която да предпазва, здрава клетка, която да предпазва от падащи камъни, което е най-важното в момента. Очаквам тази или другата седмица този проект да бъде готов, за да може да се авторизира в Министерството на културата и да започнем сериозно търсене на средства за неговото изпълнение, тъй като Аладжа манастир не само, че е една от най-големите атракции на Варна, на нашето Черноморие, тук е по Северното Черноморие, но е основният, така, един от основните източници на приходи за регионалния музей, защото липсата на тази приходи от там падат някъде с около 200 000 лева за отварянето на манастира. Сега в момента, разбира се, е отворен, нали? Има посещение, може да се извършва горе, но трябва да се, не може да се посещава самият комплекс. Дори затворихме поради така съмнение, че може да се получи някои срутване, да удари стълбата, затворихме и подхода към втория етаж, всъщност към параклиса. Да, това той сподели наистина за тези неща. И това нещо проблем, да. Сме го направили сега. В момента конструкцията се изработват. Укрепване всъщност ще бъде не укрепване самия манастир, а укрепване на стълбищната част. А някакъв срок имате ли? Ами срока в момента работят конструкциите. Аз се надявам, че тук до юни месец трябва да сме го направили, защото юни месец започва големия активен сезон и се надявам до края на юни това да е готово, защото след като се утвърди проекта, не е чак толкова сложно. Парите са по-важните, но укрепването е вече с метални гради, които не е чак толкова сложно изпълнението. Парите не бяха някакви много сериозни. Ами не знам колко са парите, не мога да ви кажа, докато Валери Кинов, ако знае, но аз не знам, защото не съм видял конструктивните проекти. Добре, да отидем към Кастрици. Смятате ли, че тази крепост може да се превърне в атрактивна за туристите? Кастрици, крепостта, съм доволен, че това, че аз работя крепостта Кастрици, вече стана близо 10 години сме работили. Благодарение на нашата работа на археолозите се оказа, че е възможно превръщането на крепостта Кастрици в една от поредните черноморски атракции. Като сега в момента съм проучил и сме колегите от Варненския музей сме проучили цялата западна част на крепостта от към залива, която беше включена в програмата за реставрация. За наша радост, тук проекта отново вече нямаме проблеми, ако сте обърнали внимание, за Кастрици не се говори, както примерно за Ялата и други обекти в страната. Цар и Мали град или ще бъде или пък Перник, защото тук направихме една възстановяване за ваш късмет. Стените на крепостта и самите сгради са запазени в значителна височина. Не става дума за неща, които са на нивото на почвата или примерно 1-2 реда камъни, а тук са стени, които са дебели до 80 см, запазени са на места до 2 метра. Крепостните стени са запазени на височина 4-5 метра, така че се направи всъщност едно укрепване, фугиране и леко надзиждане с защитни шапки на крепостните стени, на самите стените на сградите.
обектът е подсипан с настилка, направено декоративно осветление и вече всичко зависи не толкова от нас, колкото от хората от Евсиноград, които трябва да изпълняват програмата за достъпа на туристите. Освен това, трябва... вход ли ще стане? Ами, той до сега си беше с вход. Всъщност, сега в момента туристите при отварянето на обекта и пускането на туристите в самите паркове имат възможност да видят обновения дворец, парка около него, както и крепостта Кастрици, които са направени в така добро състояние са в момента, макар някакви проблеми от сега да има. Кои са те, между другото? Има някакви проблеми с обрушването на стените, с недобра запечатка, но това нещо е гаранционно и трябва да го изпълнява фирмата. Изпълнител трябва да го направи до лятото, вероятно трябва да го направи, но това е вече проблем, защото там са собственост на Министерски съвет, там не е някой министерство, там е Министерски съвет пряко. Другото, което трябва да го кажа, че с колегата Коста Угърнов направихме идейните проекти и техническите за двата музея, които трябва да бъдат формирани там, двете музейни експозиции. На последния етаж на двореца, на самия дворец, на последния етаж, където са били малките спални и други помещения, там е предвидено да бъде един направен музей, който сега в момента е утвърден проекта. Музей за обитателите на самия дворец, така да се каже, от като започне от Батенберг и се стигне до Симеон, като се покаже живота в двореца, историята на всеки един владетел, така, банкетната култура на българите, които са обитавали, хората, гостите, които са обитавали двореца. И освен това в щала или бившата конюшна, която е стилно свързана с самия дворец, която беше занемарена дълго време, тя се ремонтира. И сега в момента в нея се прави също музей. На първият етаж на този музей трябва да бъдат представени находките, голяма част от находките от крепостта Кастрица, защото туриста да може да запознае едновременно с обекта и с неговата движимо ценности. А на втория етаж една история на паркостроението, история на самото строителство на двореца и на парка, изграждането на така, архитектурните неща, които са свързани през всички тези десетилетия, столетия. Така че се надявам така да се направи добър обект, който да бъде посещаван, защото един комплексен обект. Тук гледаш един резерват с парка, лозята, винарството, винарните. Сигурно. Много добър, което се надявам, че ще стане. Да, сигурно ще бъде интересно и за чужденците. Да се надявам, че ако не знам в проекта, не съм сигурен, но ако има едно влакче, което да бъде модерно влакче направено, ще бъде още по-добре. Не знам как е проектът всъщност на Министерския съвет. Добре. А какво мислите за тази тумбола с награди, която е организирана от Община Варна и областния информационен център за посещението на 6 културни обекта, сред които са археологическия музей и римските? Ами аз мисля, че това е много добра идея, особено за децата и за младите хора. Ние сме се включили се в тази програма на дирекция туризъм, като всъщност ще има достъп тези, които имат карти, специалните карти, които се раздават, ако имат такъв достъп, ще бъдат безплатно пускани в музеите. И това е една реклама преди почването на сезона, защото музеите трябва да се гледат все пак. Ние, които работим там, ги знаем за какво става дума. Но това е целта, един музей да бъде гледан, хората се запознават с културата. Сега комерциалната част е друга страна, но начина по който аз съм го казал преди години, това трябва да чуят пак още един път, ако трябва. Но ако, когато беше предложено Варна столица на културата, тогава бях предложил на организатори, че варенските музеи, всички варенски музеи, които са под егидата на регионалния музей Вара, включително и побити кавани, които показахте, бихме могли да ги пуснем безплатно за изключително мощен туристически поток в тях, но някой трябва да осигури примерно една стабилна сума, колкото и сега в момента ни трябва за всяка година издръжката около 600 хиляди. При наличието на 600 хиляди целева субсидия за издръжка на музеите, което е по програмата, по закона за така речената допълнителна субсидия от общините, варенските музеи ще бъдат безплатни. Тогава ще видите какво значи туризъм. Предълно все пак, защото сега в момента ние продаваме билети всъщност, платен достъп, защото всъщност това е дофинансиране. Основно са групови посещенията. Индивидуалните са много малки. Но груповите посещения са с облекченията, които имат по договорите, но това е всъщност парите, които събираме от таксите за посещения, всъщност това е допълнителната издръжка, която получаваме от община Варна. Това е допълнително дофинансирането от общината, като имаме държавно финансиране, разбира се. Но това, тези пари изобщо трудно стигат, без да бъдат планирани предварително, защото не ми се говори толкова за пари в този ден сега в момента, но трябва да се знае, че тези пари са виртуални, бюджета, който правим виртуален.
Виртуална реалност. Защото, да, виртуална, защото ние не знаем всъщност колко туристи ще влязат в музеите. А правим някакъв бюджет и при наличието на една сериозна сума, която се планира и се знае от януари месец, ще бъде точно тая сумата за града, за музеите, аз знам, вече се знае какво се направи, къде се направи. Сега в момента планираме много работи с много добро намерение, обаче средствата не стигат. Както и сега в момента аз не знам откъде ще намерим парите за Аладжа Манастир. Да. Защото не мога да предвидя колко пари ще ми трябва за ремонтни работи. Ами, дано да успеете се пак да ги намерите. Или пък ако сме планирали пари за ремонтни работи, парите ги няма, защото не е започнал сезона. Това е един проблем. Тя е сложна, сложна работата. Да. Какво да очакваме от нови археологически сезон край Варна? За радост, тази година имаме осигурени допълнителни, малко допълнителни средства за археологически разкопки, които са звън държавни. Не са виртуални, нали? Не, не, тези не са виртуални, да. Това знаете, че Варна участва сега в момента, очакваме да се прибере през началото на края на май, трябва да се прибере варенският, прочутият находките от гроб 43-ти, който е в Токио. Оттам имаме едни допълнителни по договор субсидии, които се получават от приемаща страна. Така че ще бъде дадени цяло почти за проучване на всички обекти във Варна. Освен това, сега на 20-ти предстои сесията в Министерството на културата за определяне на и уточняване на средствата, които се отпускат държавните субсидии за проучване. Разкопки не са много, не са много, но там средно се получава на обект между 10-15 хиляди лева, което още означава един месец работа. Така че очакваме средства по тези проекти, като тази година се надявам, че Министерството на културата ще отпусне средства за манастира Каращеке, който се направи този инициативен комитет, който сега в момента се формира с начало с кмета, с митрополита на Варненския митрополит Йоан, да се направи един инициативен комитет, най-после да започне възстановителни работи по този проект. То там много работа има. Тя работата много първо трябва да се проектира, да се направи проекта и затова е този инициативен комитет. Се надявам, че както пуснахме една система на доброволците в момента, не знам дали ако се пусне една система, както други музеи го правят и други така големи така обекти в България го правят за поддръжка чрез частно партньорство, дали няма се случи, вероятно ще го направим с едно така и писма до по-големи фирми. Но освен това искам да кажа за разкопките, че ще се работят всички обекти. За сега планирани са двата обекта, двете базилики, които колегата Минчев и докторите Никиджиев работят в обрана на Аспарухово. Манастирът, за който споменах, на царския манастир. Кастрици, крепостта продължава проучването на източната и част с надеждата да открием самия представителен храм на крепостта. Колегата Йотов продължава със средства на държавата и община Бяла да работи на крепостта Бяла, която е вече като туристическа атракция вече се превърна. Колегата Славчев ще работи, доктор Славчев работи в района на Суворово, като се надява там едно финансиране от самия кмет на града. Както и колегата Кузов, който има подарени открити листи искания за разкопки на и на отдавна изоставена крепост, много интересна на брега на морето при Шкорпиловци. И в Девня, вероятно, през август и септември. Така че надявам се, че тази година ще има проучване, да се надявам и на находки. Да има, да, находки. Ще бъде интересно. Но въпреки, че археологията не е само находки, там тя е малко друга работа. Така е, да. Но хората гледат находките. Така е, наистина. Това им е интересно. Е друго, да, така като покажеш находката на телевизията. Да, и за нас е по-интересно, между другото, да дойдем да я снимаме. Добре, благодаря ви много за това гостуване. Аз благодаря за поканата. Дано парите да дойдат от някъде. Ами те пак парите, ще, вероятно ще, както всяка година, ще ги намерим парите, но се надявам на по-голямо посещение от туристи и по-голям интерес, защото особено археологическия музей в момента се намира в чудесно състояние и много добър за посещение. Защото там трябва един ден, между другото, толкова е голям. И надявам се, че хората пък ще дойдат няколко пъти. Да, дано.